Здравейте, потребители на YouTube и на Vboxer. Аз съм Светлин 99 и смятам да не смятам да направя Minecraft отваря епизод 2. И нека започваме. Да, зад мен това са зомбита, пигмени, разни такива глупости, но те са затворени в затвора. И ги бранят моите верни служители. А там има селяци. О, ти покуди се вземе. Добре, нека започваме с тварите. Само да отида там. Опа. Ето го. Само ще ме изчакате ли? Така. Втората отвара, която ще ви покажа, ще бъде ето тази. Отвара за слабост и отвара за сила. Да ги сложим. И... Ей! Падай в лавата. Така... Добре. За тази цел ще ви трябват. За отвара за сила ще ви трябва пламъчен прах. За отвара за слабостта ще ви трябва ферментирало око. Ще ви трябва също ето такива. С вода. Аз ще взема двечки. Ще ви трябва глоустон. Само да видя къде беше той. Тези не трябваше да ги вземам толкова много. Само двечки ще взема. Ще ми трябва две барут. Брадавица. Мисля, че то е. Ще видя ако нещо. Опа, око от паяк. Сега доста време ще ме да го търся. Аз ще ви показвам кои съставки ви трябва, да ви бъде по-лесно да се ориентирате. Не се правят изобщо трудно това. Опа, ето го. Само нищо ще ни трябва. Така. Нали, в стила си слагате това и слагате първата брадавицата. А какви са тия лишници тук пред къщата ми, бе? Така. След като се направил, първо ще започнем с отварата за слабост. Тя е малко по-сложна от отварата за сила. Ето ги. Следващия епизод ще бъде с отвари за... Опа. Ще бъде с отвара за... Смятам да бъде за отвара за... бавност и за бързина. Трета серия. Да знаете. Къде са те смотаните рамки пак са, бе? Пак е телевизор. Опето намери го. Така, добре, ето направил се. След това слагате окото от паяка, ще се получи отвара за отрова, но като сложите ферментирало око и мисля, че трябва да се получи моментално раняване. Те ме дразнят. Сега... Така. Това е така за кеф съм се го направил. Според мен яко ми изглежда. Тоест, тук така се черпя водата, т.е. безкрайен източник на вода. Ето, отрова. Прибавяте ферментиралото око и ще се получи моментално нараняване. Аз пък моментално нараняване. Слабост. Мисля, че това би трябва да се получи. Ако не се получи това, мисля, че знам къде бъркам. Но да видим. Защото се съмнявам. Да. Вижте сега. Първо слагате брадавицата. Обърках се, извинете. Значи ви трябва само ферментирало око, трябва да сложите. Моя грешката. То са изгнила под къде трябва да търся. Ето. Само ферментиралото око. И ще видите, че ще ви се получи. Извинете, моя грешката. Са където... Още ничко ми трябва. Ако се чуят някой откъде се вземат тия... Тоест, Недърларда или, както аз ги наричам, брадавици от ада, т.е. така сказано на български, те се вземат от ада, когато намерите замък. Ако някой не знае къде е това ада, трябва да се направи един портал. Ето слабост. Слагате
Слагате барут и отваряте. Всъщност, да, първо слагате барут и след това слагате редстоуна. За да ви се получи, нали, отваряте да е замятане, така някой друг да го направите слаб. И по-малко да ви махат, това има предвид. Слабост. Това е замятане, а сега като сложите редстоуна, ще ви стане отварата за по-дълго време. Сега ще видите, ето, прави се. Сега 1,7, нали? Сега ще чакаме само малко и ще... гледай ги, бе! Падайте, бе! И сега ще видите. Ето, 3 минути. И сега ще го тестваме. Ето, слабост. Ще го приберем тук. Следващата отвара е... Опа, нямам бутилки. Следващата отвара е отвара за... отвара за сила. Ще паузирам докато се направя, за да не губим време. Тук съм. Ето е отварата. Получи се, няма ефект. Като се е получила, прибавяте пламенен прах, мисля, че се казваше. Той се взема от тази пръчка. Че не мога да я покажа. Само слагате пръчката и ви дават две такива. Сега ще ви демонстрирам тя пък от какви се взема. Те отново се намират в замъка. Главно трябва, ако искате да правите отвари, трябва да се намерили замък. Сега ще ви покажа точно от кое ви го пуска. Кокошка, не. Его. И сега ще го убия. Ето, е такъв. Ето, готово. Пусна ми една. И някакъв лешник. И ето, готово е. Сила. Слагате Glowstone. Т.е. прах от Glowstone. Ако знаете, от 4 такива от прах, ще ви се получи. Едно цяло купче Glowstone. И ето, сила 2. И след това прибавяте барут, ако искате да се маха. Ако искате да се мята, но не бих на вашето място слагал барут. Така това ще не за по-малко време. Но ако искате евентуално да увеличавате на някой други го... Ако евентуално искате и някой друг да го правите така силен, го направете и ето. Сила 1,7. Вече съм силен. Това беше от мен. Аз бях Светлин 99. Се надявам, че този епизод ви е харесал. И да се надявам, че самия клип ви е помогнал.